Видеообработката е изключително важна, щом става дума за успеха на твоите видеа. Но, както беше и в моя случай, не всеки е способен да плаща за професионален софтуер още в началото на кариерата си. Но и никой не иска да използва софтуер, който има огромен watermark и лимит на времето за експорт. Аз преминах през процеса на търсене на перфектния безплатен софтуер и знам кой е той. Как ще реагираш, ако ти кажа, че има безплатен софтуер, с който можеш да правиш професионална обработка, motion графики, композитинг, аудио постпродукция, color grading на ниво Холивуд и също така можеш да експортваш до 4K 60 FPS без watermark и без лимит на времето за експорт. Всичко това в един безплатен софтуер. Предполагам, че ще реагираш добре, защото съм бил на твоето място. Сега може би си мислиш, че има някаква ловка, защото просто няма как да е толкова добро. Истината е, че монтажистите в България в момента са с толкова промити мозъци и си мислят, че нещата стават само с Premiere Pro и ако използваш нещо друго, просто не ставаш и не си готин. Но смешното в тази ситуация е, че този софтуер слага Premiere Pro в малкия си джоб без проблеми. Без повече да увъртам, ще ти кажа кой е този софтуер. Преди да го кажа, ще съм ти изключително благодарен, ако харесваш клипа и се абонираш за канала. Името на софтуера е DaVinci Resolve. Сега сигурно се питаш какво стана от, какви са тия DaVinci-та, какви са тия Микеланджелота, но повярвай ми, след като влезеш в програмата, наистина ще се питаш какво става тук, човек. В началото е напълно нормално да си изплашен от всички тези функции. Особено Color Page, който изглежда като пилотска кабина, и Fusion Page, изобщо не знаеш какво се случва там. Понеже съм изпитал това чувство и знам какво е, ще ти направя услуга и в описанието на клипа ще сложа възможно най-добрият туториал за начинаещи в DaVinci Resolve, който ще те научи на основите на софтуера и ще ти даде увереност даже и в Color и Fusion Page. Но това не е всичко. Понеже съм много добър, ще ти оставя няколко линка в описанието, които водят към едни от най-добрите безплатни плагини за DaVinci Resolve, които и аз използвам, за да спестявам време докато обработвам. Пробвай програмата, дай малко време и напиши в коментарите какво ти е мнението за нея. До следващото видео!